вътре пълен панир. И не искам никой да се разхожда по коридорите. Ясно ли? Тя всеки момент мога да дойде. Банката е влязъл мъж, който е съобщил, че извършва авария. Айде! Добър вечер. Аз съм старши лейтенант Ангел. Следте си формално си към лейтенант. Старши лейтенант. 135-256. Никой не напуска хотела, както наредите по телефона. Установихте ли самоличността на жертвата? Да, ето го досието. Габриела Танасова на 28 години. Работи в комплекс от 2 години. Причина за смъртта? Удушена. Но чакаме официалната експертиза на съдебните медици. Искам списък на гостите и персонала на хотела. Работни по въпрос. Насам може. Криминалистите направиха ли огледа? Не, не, чакат вас. Оставате непокътнат. Отпрати ги. Екип от София идва всеки момент. Да, но ние сме тук и сме Аз отговарям за случая, лейтенант. Това ли е мястото? Да, това е. Ръкавици. Кой е намерил? Камериерката. Казната и са тук. Гледката е потрясаваща.